Здравейте отново с въпросите на нашата електронна почта, скъпи приятели. Денислав Михайлов се интересува от начина, по който се отчитат времената във Формула 1, пък и в другите автомобилни шампионати. Каква е системата за отчитане? Какви са датчиците по болидите? Къде са разположени те? В началото, в средата, в края на автомобилите? Как изобщо става засичането на времената? Засичането на времената става с така наречените транспондери. Тези транспондери са разположени по-скоро под краката на пилота, но заедно с това всеки един болид има над 200 сензора. На самата писта също има сензори, които пък отчитат позицията на болида, примерно при стартиране. Предполагам, че в тази връзка е зададен въпроса. Мисля, че начинът на засичане на времената в формулата е известен. Сега се работи с Rolex, но още на времето беше Longines, после Tacoer, после доста други компании работиха в тази сфера. Не съществуват някакви проблеми с работата в тази област. При останалите автомобилни шампионати, примерно в рали шампионата, по същия начин се използва в момента много близка технология. Сега вече има, разбира се, и GPS сигнал, който идва от всеки един от автомобилите, тъй че би могло да се анализира много прецизно поведението на колата в всеки един момент. Примерно сега за формулата тази година е характерно и това, че анализирайки данните точно от тези транспондери, точно от тези устройства, които изпращат сигнал за позицията и на пистата в всеки един момент, анализа показва, че скоростта на автомобилите като цяло може, на някои писти рекордите съвсем останаха далеч, нали, от темпото тази година, но има места, има зони на трасетата, където колите са много по-бързи с новите правила. 20-30 км в час по-висока скорост при преминаването на скоростните завои, която идва като информация пак от същите тези методи за засичане на времената в една обиколка. Сега с компютрите, с съвременната техника няма никакви проблеми в тази област. Така че мисля, че напредъка е видим от всички. Денислав Михайлов, благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.